Елео, Елео, да. Трябва да ти признай нещо. Какво? Признаеш? Какво става, Ели? Как върви живота? Какво става, Ели? Как върви живота? Май ми е сърдита. Я, обичаш ли ме? Шо? Говори ми на български. Няма. Що? Кога ще дойде? Кой? Мама. Мама. Мама ли кога ще дойде? Да. Никога. Ей, стъди утре! Елео, Елео? Да. Трябва да ти признай нещо. Какво? Ти знаеш? Не знам. Как ще го разбереш? Не знам. Готова ли си? Да. Ти, погледни ме. Ти, погледни ме, не камерата, погледни ме. Ти си усъновена. Елия? Да. Как се чувстваш, че не те обичам? Моля? Не, не знаю. Не знаеш ли? Елия? Да. Ти си моя любимата сестра. Ама ти си бебе. Бебенце. Шубвам се. Не си ме любимата. Добре. Да, бе. Кое ти е любимото време с мен? Лятото. Лятото? Само лятото ли му обичаш? Да. Не, нали когато влогваме? Нали когато влогваме? Аз не обичам да съм. Ох, много си мекичка. Да, мекичка съм. Не, исках да кажа дебела. Елия, с това розово приличаш на твоето духовно животно. Като фламинго ли? Не, като прасе. Фак. Чакай. Елия, Елия, какво мислиш за образователната система в България? Уф, България е много далеч. What number comes between 2 and 4, Beetlejuice? 25. And that's free quick math. Елия, тя е тук. Ние сме в България. Къде е България? На Балканския полуостров. А, да. А, да, помниш ли? Да, помня. Ти тогава не беше родена. Помня. Не си била идея. Помня. Аз не помня, когато балерините не могат. Помниш ли си, помниш ли раждането си? Помниш ли какво беше в корема на мама? Малко време час. Да, помниш ли какво беше? Да. В корема на мама? Да. Значи си бебе гений, така ли? Не, не съм бебе гай. Аз съм жена гений, дали? Да. Та, или какво мислиш за образователната система в България? Разкаш една бърза история. Та, извикала мама, отивам при нея и какво да видя? Тя с бележника в ръка, аз не ѝ бях казал за една двойка. Ох, погледна ме строго, аз оплашено. Погледнах и аз отново и казах, уу, тази ситуация замириса. Акаш ли, Елия? Акаш, я да видим. Я да видим, акаш ли? Не, не, не. Ще замръзнеш. Не. Що да не е фрозен? Защо искаш да чистиш сега? Искаш да тренираш за бъдещата професия ли? Това ще е влога, надявам се да ми хареса, харесате, абонирайте, споделяйте. Също така абонирайте за Ивчовок с Инстаграм и Снапчат, също така последвайте Змеци Легенда за разното прасе и тениските на Ивчовок. И Елия, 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 направо се осраве. Случваме наваме пак на шано. Аз не мисля, мойте облежи ми плънката. Няма неуспех, всичко зависи от сумата. Всичко зависи от сумата.